Здравейте, блеснари! Днес ще говорим за въртящата блесна. Тази примамка е подходяща за абсолютно всички. От начинаещи до професионалисти. Задължителна е в кутиите, без нея няма как. Независимо дали ще ловите пастърва, кефал, щука, сом, въртящата блесна е задължителна за вашите кутии. Сега ще се опитам да ви обясня какво представлява въртяща блесна. Ще отделим отделно видео на конструкцията на съставните части на въртящата блесна, как тя се използва и това ще го говорим с създателя на четирилогията за въртящата блесна. За човек, дет се вика, който е ловил 40 години с въртяща блесна, един от създателите на стари видри, ще го викна него, той ще обясни много по-добре за самата конструкция и защо тя е толкова ефективна. Аз ще мина набързо през няколко марки блесни, ще се опитам да ви обясня отгоре-отгоре, просто така, че да ме разберете, а след това ще викнем професора на въртящите блесни да обясни подробно видео с физическите закони за тези примамки. Общо взето има една ос, на нея има тежест с други въртящи елементи и едно листо, което се върти около тази ос. Общо взето това е конструкцията на тези блесни. Въртят се около оста си. Голям враг са на плетеното влакно, дори и да сложите двоен и троен вирбел отпред, пак усукват влакното. Но пък ви носят много риби, така че не може да изключите това от арсенала си, въпреки че ви скапва една идея по-бързо влакното. Хубавата въртяща блесна трябва да се развърта във всички посоки. Още при цопването тежестта трябва да е направена така, че при пропадането тя да развърта, така че да може да имате удар още при самото цопване. Трябва да се развърта по и срещу течението, страни от течението, защото тя е така наречената примамка за облавяне. С нея може да облавите всички водни слоеве. Може да я метнете, оставяте я да потъне на дъното, след което я изтегляте. Може да минете по диагонал на течението, има специални блесни, които се водят и по течението и се развъртат дори и на бавна проводка. Също така, може да ги задържите срещу течението буквално на едно място и тогава да имате удари. Универсално оръжие, което е задължително и най-важното, не са скъпи. Затова за начинаещи препоръчвам да ловят първо с въртележки и клатушки. За клатушките сме говорили и за тях се отнася същото. Много е важно при стартирането, защото тази блесна не изисква никакви умения. Просто мятате и въртите. Разбира се, може да въртите по-бързо, след което да забавите малко, така да предизвикате хищника, защото често се случва, като въртите равномерно хищника само да следва блесната, без да я удря, а като забързате малко или забавите, зависи от какво настроение е щуката, пастървата или клена, точно тогава при тази промяна на играта на блесната, той тогава да атакува. Това са някакви такива основни неща, трябва винаги като метнете, веднага да е опъната линията, защото може при самото цопване да удари. Често се случва това, особено при кефала. Толкова за въртящата блесна, ще има подробно видео за нея, как е създадена, кой я е създал, откъде произлиза, защо е толкова ефикасна. Ако ви е интересно, не забравяйте да се абонирате и цъкнете камбанарията, за да ви показва известията от този канал. Продължаваме с блесните на Savage Gear. Първата, която ще разгледаме е Rotex Spinner. Това е една от много добрите блесни, цена-качество. Говориме за качествена, безкомпромисна кука и материалите в нея, които са вложени. Тази блесна е изработена от много качествени материали. Покритието пада трудно, направена е тежка, така че да лети, постига невероятен кастинг. Както виждате, тук има и перце и куката е безкомпромисна, много здрава, качествена кука. Развърта се на всички позиции, въпреки че е тежка, може да я държите в горния слой, което много помага за обрасли места, като при щуката. Имате брандирано лого, тази имитира пастърва. Виждате шарките на пастървата с червените точки и логото. Това е трети номер. От трети номер нагоре, включително и трети, са подходящи за щук. Може да ловите дребни щуклета и с втори номер. Трети номер е универсалният номер на блесните за щука. Общо взето става и за големи, и за малки щуки. Хващат се всякакви щуки на него. Номерата почват от 2 нули до 6, 7, 8 номер въртележки. Сега ще ви покажем до 6. Даже тук мисля, че не съм взел 6. Малко по-късно ще ги вземем и ще ви покажа 6 номер каква лъжица е. А има ръчно изработени, които са буквално 10 номер с е такова перо, които дребните щуклета се плашат от вибрацията. Тази блесна провокира рибата посредством вибрацията и посредством шума, който създава във водата. Ще го видите в подводните кадри, които ще ви покажем. Мисля, че ще се чуе и на GoPro-то отдолу под водата какъв шум и каква вибрация се усеща.
Тези приманки са подходящи и за много мътна вода, защото дори когато рибата не вижда, тя усеща с странична линия. Както знаете, рибата има странична линия. Всеки хищник особено има странична линия, с която усеща вибрации и импулси на плячките си. Ето тук вижте на тази снимка страничната линия на щуката и страничната линия на хищници. Основните цветове на блесните са златисто и сребристо. Злато и сребро. Общо взето като бронзовите медали има и бакърено. Общо прието е, че сребристият цвят е за сутрин и вечер, а златистия за през деня. Това твърдение е обосновано на базата, че през деня, когато е силно слънцето, тази блесна хвърля прекалено голям отблясък. И ако водата е прозрачна, може да оплаши рибата, което не е съвсем така, защото съм ловил и през деня с и в супер слънчево време и прозрачна вода с сребриста, и обратното съм ловил в тъмно време, мрачно с мътна вода с златиста. Така че тези правила се изключват, но това е общо приетото. Сутрин наблягате, сутрин и привечер наблягате на тази, през деня на тази, нали, защото слънцето не се отразява и не рефлектира толкова добре. Другото нещо, освен вибрацията, е, че тя прави едни отблясъци с помощта на листото. Прави едни отблясъци, които се виждат и изчезват във водата. Виждат и изчезват във водата. Предизвиквате всички сетива на хищника. И визуално, и страничната линия. Има и шумотевица, и вибрация, и отблясъци. Тази също е неутрален цвят. С нея може да ловите също в слънчево време. Това е така наречения бакър или цвят мед. Това са новите кутии на Savage Gear. Вътре с всяка въртележка имате стикер. Това са старите кутии, все още се намират. Но като цяло това е една от най-добрите въртележки цена-качество. Това е втори номер, който също става за щуклета. Цената му е 6,50, трети номер вече е 6,90 и така с колкото по-голяма става блесната, толкова е по-скъп. Аз тук съм взел първи, втори, трети, а четвърти номер е там горе. А четвърти номер е тук горе, защото ако го махна, вижте какво става. Заради това съм го сложил тук. Сега ще го вземем, за да ви покажа разликата в листата. Втори номер, трети номер, четвърти номер. Има и пети и шести, но това са ви основните, с които може да започнете. Втори номер може да я ползвате за кефал, пастърва, костур, общо взето тя ви е универсална. Сега ще ви покажа с втори номер, точно с тази блесна, с втори номер каква балканка издранчахна на гост. Така, вече тази няма да ни трябва да си включим осветлението, което е прекъснало точно синята светлина на Twitch Fishing. Тази блесна се държи в горния слой, може да я държите на 20 см, около метър и да върви направо, въпреки че е тежка, постига брутална дистанция и може да я държите горе. Това е един от големите плюсове на тази въртележка. Следващата въртележка от Savage Gear, която ще ви покажа, тя е вече малко по-специфична. Става въпрос за Caviar Spinner. Тя е малко по-интересна, държи в течение и може да я водите ниско долу на дъното. Когато рибите не са горе, мятате, търсите щука или пастърва или нещо друго на река, трябва да свалите и да държите блесната долу, защото силно или слабо течение със съпротивлението на блесната се получава един ефект, който направо я изхвърля отгоре на повърхността. Именно затова е направена тази блесна, така че въпреки течението, което има, тя да остава долу, а не да се изхвърля като въртолет отгоре. Сега ще ви покажа за какво става въпрос. Тази блесна струва 9,50. Ето от какво е съставен. Има long cast body, а това е волфрамено топче. Именно заради това е толкова скъпа, заради материала, от който е направена. Той е с много малкото топче. Волфрама е много тежък. И заради това ползват волфрам, защото на много малка площ могат да сложат много голяма тежест. Именно заради това се слага волфрамово топче. Ако беше уловно, трябваше да е етко. Трябваше да е двойно-тройно по-голямо. Заради това слага волфрам. Той е много скъп материал и това оскъпява. Куките, както казах, са японски. Няма никакъв компромис в тяхното качество. Ето го това волфрамово топче. Виждате как са навързани. Листото тук е по-сплескано, именно заради това, че да може да държи в течение и да слиза по-надълбоко. Пак имате логото на Savage Gear, което е брандирано. Това е пъста на штуката, която ние ви показахме в друг клип. Ето как изглежда самото листо. Отвътре може да видите кой номер е въртележката. Тук имате още метални топчета. Пак постига невероятна дистанция и слиза много по-надолу от другата, защото е стиснено листото. Тази въртележка може да я ползвате и за разпер. В тази блесна има различни цветове. Това е така наречения цвят лайм.
Това е един от любимите ми цветове за щука. Виждате, тук пак има логото, отзад е чисто листо и пак с волфрамовото топче. Яката е японска кука и въобще няма мърдане. Това е четвърти номер, тя струва 10,90. Както ви казах, големите размери са по-скъпи. Тази е за стечение или за по-голяма дълбочина. Става и за разпер. Сега продължаваме с една много интересна и различна въртележка, Пезони Мишел. Какво е различното на тази въртележка? Пречупването на светлината. Сега ще ви покажа. За първи път видях тази въртележка, като срещнах един колега на река Искър. Бях тръгнал за кефали, аз ловях с воблери, той ловеше с въртележка. Интересното, което беше, е, че носеше една кутия, която си ги отъркваше тук от мухарския елек, за да си ги подсушава, и имаше само тази марка и само този модел въртележка. Нямаше абсолютно нищо друго. Имаше 20 блесни, различни номера, точно този модел и точно този вид. Запознахме се, разговорихме се и се оказа, че той е син на един от най-големите мухари в България, Бате Райчо, който е и мой приятел, с него сме се засичали на панчак. Така, сега ще ви покажа този модел. Това е Пезони Мишел Рапид. Невероятна клатушка. Елате да видите за какво става въпрос. Ето ги пезонките какво представляват. Уникалното в тази блесна е, както виждате, че тя е като 600 грам, което пречупва светлината през различни ъгли. Тук има нещо подобно като топче Хайвер. Това я отличава. Наистина много добра блесна и доста се различава от други. Това е създателят на тази блесна, която не е променена от 30-40 години. Все още твърдя, че е една от най-добрите въртележки, които съм ползвал. Бях ги изпокъсал всичките по едно време, магазина се премести далеч от нас, но сега съм ги намерил и съм ги вкарал и в Twitch Fishing Shop. Не знам дали този е Пезон или е Мишел. Повече ми прилича на Мишел. Той ще е адашчето. Ето какво представлява въртележката. Сега ще я тестваме и под вода, за да може да я видите в стояща вода. Ако са избистрили реките след дъждовете, ще ги видите и в течение как се държат. Аз съм я ползвал и за пастърва, и за костур, и за кефал. Дребни щуклета съм ловил с тази, точно втори номер. Има различни размери, до пети номер мисля, че са тези блесни. Ето това е любимият ми цвят. Fire Tiger, така наречената Джамайка. Ето го джамайският цвят. Както виждате тук, това боди, което е 600 граместото, тялото също е ярко зелено, от тук джамайския цвят, също така е написано и на картончето. Тези вече имат някакъв пух, те са една идея по-скъпи. Цена, качество, тази блесна няма аналог, защото тя е под 5 лева. Тази е 4,90, ако не се лъжа. Вече тези с натуралната козинка са малко по-скъпи, но това е 4,90, не съм сигурен, но мисля, че и трети размер пак е под 5 лева, която е страхотна цена за тази въртележка. От серията Rapid има и доста мънички, които са подходящи за пастърва и кефал, но сега говорим за щукарските. Доста упростена на вид, но всъщност гениална, и когато нещо работи, то не трябва да се променя. Пезони Мишел имат стрийт серия гунки, имат специални щукарски блесни. Пезони Мишел серията гунки. Ето има серията Pike Addict, пристрастените към щуколова. Изглеждат малко странно. Французите са направили няколко цвята. Както виждате, има нещо средно между въртележка и стример. Когато щуката не кълве на нищо, тази опашчица доста работи. Ще извада този цвят, защото аз него имам и него съм пробвал. И за мен това е нова блесна. Опаковката е много яка. Това е най-малкият номер от тези. 18 грама. Подходяща е за почти всякакви щукарски въдици. Номер 4, цвят Пърч. Има и цвят Fire Tiger, има и цвят Full Silver, което е сребристо. Мисля, че имаха и цвят Штука, който не съм взел. Ето какво представлява блесната. Много яко щукарско картонче. Това във водата, като се намокри, придава едно естествено движение на куката. Какво е различно в тези блесни? Те издават малко по-силен звук, защото тази част, тук пак имаме топче, но за разлика от топчето, което ви показах при Рапида, това топче е пластмасово. Както виждате, тук има цилиндрична форма, която се чува един... Чувате ли го как е като камбана? Доста звънък шум, който ще го видим и под водата, тялото, което застъпва топчето, и самото листо. Тук вече оперението е доста по-дълго. В един друг клип бях разказал историята как ловяхме с малкия риба и един дял не искаше да ни яде каракуди, а ние не можехме да хванеме риба. Това всъщност е блесната, с която хванахме щука в парк. Точно тази, в този цвят, може да намерите цялата серия на сайта.
twitchfishing.com, изписан тук долу, линк в коментарите и в описанието. Сега ще видим това бебче как играе под вода. Тази блесна струва 9,50 и тежи 18 грама. Сега ще ви покажа големия брат на тази блесна, която лично аз не съм ползвал. Сега ще си взема и за мен една, за да я ползвам, така нареченият двоен въртолет. Е, това е въртележката на въртележките. Двойна турбина. Тая ще е само за трофейни штуки. Да я боксна. Тази струва 12,20, понеже са оскубали половин петел, за да я направят. Ето вижте, тук има и някакви гирлянди. Червено, жълто, все такива цветове, които дразнат штуката. Тук имате едно огромно листо. Това е шести номер листо. Над него имате, това е втори номер листо. Тоест тук имате вече две въртележки. Две въртележки. Тая направя я анбоксвам, защото си я взема за мене. За трофейни штуки. Мисля, че бебетата ще се плашат от тази, защото ще има брутална вибрация. Трябва да видим как се държи във водата. На къде се върти това листо и на къде това, дали са срещу положни или дали въртят в една ос. Много интересна блесна, лично аз не съм увил с такава, но с този размер просто се е създали да плаши малките штуки и да убира големите. Това е цвета в костур, има и в Fire Tiger, може да разгледате всички цветове на сайта. Уникална блесна. Тук вече всичко е подсилено. Мощна халка, огромна, с огромна кука. Личи си, че тази блесна е правена специално за трофейни штуки и за мъските. Отиваме на терен, за да видим играта на това бебче под вода. Франсетата имат опит в правенето на въртележки. Скоро ще говорим и за друг бранд, който липсва в момента, просто заради защото в момента няма внос в България. Когато намеря тези блесни, тогава ще ги включим в следващото видео за въртележки Мепса. Няма как без Мепс, но в момента няма никъде налични, така че ще ги пропуснем тях. Това бяха специализираните блесни за штука, които са специално създадени за това. Сега продължаваме с блесните на Понтон 21. Тук имаме няколко модела на Понтон 21. Тази блесна, да ви напомня на някоя, която видяхме преди малко. Savage Gear са взаимствали от Понтон 21. Те бяха първи, но ако забележите, на Savage Gear листото рисунъка е направен по-добро от тези на Понтон 21. По-добре от оригинала. Сега ще отворим една да ви покажа. Нека да отворим тази джамайската. Но тук пък топчетата са много яки. Както на тази на за по-дълбоката вода. И те са направени така. Ето Понтон 21. И отвътре има ето ги топчетата. Виждате за какво става въпрос. Вижте самия рисунък. Самия рисунък на това листо как изглежда. И самия рисунък на това. Виждате, на тази е направено една идея по-добре, отколкото на Понтон 21. Тройните куки са произведени в Япония. Брутално качество. Всичко по тази блесна е пипнато и направено много качествено. От телта до вързването, до полировката, виждате и самото залепване на козинката как е направено. Една съвършена въртележка. Тя е номер 2,5. Не е втори, това е номер 2,5. Тук са по-големите номера. Те са с някаква друга номерация. Това може би отговаря на тройка листо, защото са доста по-големи от другите. Но виждате вече тук имам доста красиви блесни. Специално тези с волфрамовите топчета, както при тази на Севич. Те са правени главно за пастърви с тези топчета, да пробиват, да свалят течението. Но аз ги ползвам и за штука, и за разпер. Когато искам да сваля блесната по-долу и искам малко по-бърза провод. Или когато в Дунава има течение, силно течение. Там са ми много полезни, както за штука, така и за разпер, точно е тези с волфрамовите топчета и с това по-скосеното листо. По-облото листо е за по-бавна вода. Затова не говорихме, както виждате, има изострени, има по-обли, има и по-изострени и по-стеснени. Два вида листа има. Ето го тук пак номер 2, пък виждате какво голямо листо. Ето виждате, тук пише на листото пак номер 2, виждате колко е голямо, като за тройка или четворка от другите номера. Самото листо на тази въртележка е произведение на изкуство. Барнето е просто е до съвършенство, като някакво бижу, като някакво ювелирно изкуство е просто. Сега ще ви обясня как се сменят куките на тези въртележки. Ако ви се щупи жилото или се изкриви или се затъпи тройката, понеже оригиналната няма как да я смените,
Правите следното. Стискате с клещи ухото на тройката, чупите го и ви остава само тази част. На тази част слагате халкичка, нанизвате халкичка, а на халкичката нанизвате тройка. Така си имате чисто нова тройка и може да си ги сменяте много лесно. Или ако имате въртележки, които са яки, но са с фабрично кофти куки, може да го смените по същия начин. Чупите с клещите, слагате халка и след това на нея слагате куката. Общо взето това е за въртележките. Тези на Понтон 21 може да ги намерите на сайта. Има много малко бройки от тях, защото са спряни от производство. Аз просто изнамерих в Европа някакви остатъци и веднага ги взех, защото си спомням, че преди 10 на години ми носиха доста големи успехи и исках да си взема за себе си и донесох и за вас. Ако видеото ви е било интересно и полезно, не забравяйте да се абонирате, може да ни подкрепите като станете член на канала тук долу или просто като си пазарувате вашите такъми от twitchfishing.com. Така развивате този канал и ме надъхвате да правя още повече и повече видеа. Ай!